спираш ги в момента. Какво не е нормално? Не си разваляш. Трябва да дойде в тебе, за да можеш да го... Не, в случая... Тие 10 см ги. Без да... Нямаш... Тук се годи. Просто... Аз го дървам. Да ти го кажа. Напротив, добре ви е техниката, чиста ви е само да пусни. Просто ви сте свикнали в момента, мозъка в момента ви спира. Това трябва да го направиш. Не е нужно да го правиш силно. Направи хубаво правилно. Не е спориш. Ама, не е минало. Мини го. Никой не минава, е. От тук. Просто го. Най-прикът да бъде. Предоблигавай, Зими предоблигалото. Предоблигалото най-добре се вижда. И сами си го спират, и мозъкът го спира, не грам. Не е физиката. В момента просто това са ми навици, ви да го приличат така. Добре. Нямам че не чистете. Казвам ви го добре се бъде. Просто. 10 см, вече. Разликата е това е 10 см. Нали разбираш ли? 10 см челето от тук до тук къде отива. Пулен. Това е. И то е рамото, имате на предвид. Рамото е много. И таза при ударите. Те 10 см са важни. Не е лукика така. Ти му трябва това. Това е просто по-леко.